Представи се. Казвам се Момчил Жеков. Казвам се Стефан Георгиев Николов. Опиши се с 3 думи. Спокоен, търпелив, потаен. Толерантен, целеустремен, упорит. А колегата си? За колегата бих казал, че е забавен, позитивен и се отдаен към работата си. Момче е сериозен, отговорен и също така се смеем доста с него. Забавен е. Как стана брокер? Преди, може би около 10 на години се търсих апартамент под наем и тогава брокера, с който си наех апартамент, ми предложи да се занимавам с недвижими имоти. Така се получи. Кандидатствах, направих интервю, взеха, че ме взеха. И от тогава, ето ме тук. А какво те мотивира да бъдеш все още такъв? Да помагам на сегашните ми брокери да се развиват и да постигат своите цели. Това е най-хубавата работа на света. Какво за теб е имоти премиер? Моето второ семейство. Колкото и банално да звучи, имоти премиер е второто ми семейство. Идеалният дом не може без... Любов. Любов със сигурност, уют, деца, жена, вкусни манджи. Кое е най-голямото предизвикателство, с което си се сблъсквал в работата ти? Това да стана менеджер на отдел наеми. Да се старая да се изграждам, да ставам все по-добър, да предлагам все по-качествена услуга на клиентите си. Коя е идеалната сделка според теб? Когато и двете страни са доволни. Идеалната сделка е, в която всички са доволни. Факт. Опиши деня си с една дума. Интересен, Шантав. Ако брокерството беше филм, как би се нарекал той? хитър Петър и Настрадин Ходжа. Страшен филм. Коя е най-забавната ситуация, в която си попадал по време на оглед? Имахме апартамент на лятно кино Тракия с ключ, който беше така с доста по-старо обзавеждане. Имахме наематели, които си търсят апартамент точно в този район. Презентирах може би около 20 минути преди оглед на апартамента, как старите мебели са доста по-качествени от новите в момента и издържат много повече. Влизаме в апартамента, показваме машин голям отива своите гардероби. Отварям вратичката и тя ми остана в ръката. На огледа клиента дойде с една торба пари и каза, че има възможност да го купи още днес. Каква е твоята тайна за балансиране на личният и професионалният живот? Поставям си граница помежду двете. Когато пристъпя прага на офиса, забравям личното. По същия начин, когато пристъпя и прага на моя дом, забравям за професионалното и да говоря за него. Вниманието. Как стана брокер? Интересен въпрос. Извинявам се. Добре, дай, пак ще го пробвам. Добре, чай да помисля още нещо. Какво да измислям? Идеалният дом не може без... Вкусни манджи. Тук мога да напиша такава книга. Беше подготвен. Еди ще избера една. Това е.